Подкрепа на усилията на Република България за справяне с миграционния натиск по външните граници. Република България отговорно и надежно опазва външните граници на Европейския съюз. Осигурените чрез проекта специализирано оборудване и иновативни технологии чувствително повишиха ефикасността на защита от мигрантски натиск. Така постигаме целите за ефективен контрол на външните сухоземни граници на Европейски съюз. Сигурност и защита на гражданите на България и на Европа.